Госпожо Цънкова, здравейте! Днес е 10 ноември, дата, която всички свързваме с демократичните промени в нашата държава. Каква е вашата оценка за тези 29 години, които живеем в условията на демокрация? Когато казаха, че идва демокрацията, всички се радвахме и смятахме, че ще има някакво ново начало, по-благоприятно за всички живеещи в България. Аз съм разочарована. Не очаквах от демокрацията това, което е сега. Останахме с ниски пенсии, караници в парламента, не могат те единодушно да решат някои въпроси, всеки дърпа към себе си и стана криво разбрана за демокрация. 9 септември 1944 година изцяло е преобърнал живота на вашето семейство. Разкажете ни как се случи това? Аз съм родена в Мездра. Детството ми и първите години на младостта ми минаха там. Част от сърцето ми остана в Мездра и винаги ще бъде там. 9 септември аз не бях много голяма, бях още дете. Безгрижно, радостно и се чудих на промените, които стават в България. С течение на времето, това, което съм чула за идването на 9 септември, започнах в себе си да се разочаровам. Не е така, както са ми го разправили и както аз съм смятала, че ще бъде. Как стана така, че дойдохте в Карлово? Баща ми беше председател на Български земеделски съюз. БЗНС-то се разедини Никола Петковисци и Гемето. Започнаха масово да уволняват земеделци. Той работеше като на Терезе в ЖП-то. Започнаха да уволняват масово земеделците. Те се събраха една група, отидоха в София да протестират, за да бъдат върнати хората на работа. Не може на един човек да се отнеме работил толкова години, да му се отнеме съществуването и работата. Благодарение на хора, които за мен те не са комунисти, а партийни членове, аз правя разлика между комунист и партиен член. Обявиха за Никола Петковис. Съди го Народен съд. Точно тогава бяха направили новата гара на Мездра. Мездра беше гара Мездра и село Мездра. Обединиха и стана град Мездра. След като го съди Народния съд, преценката на тези, които го съдиха, че той трябва да бъде интерниран и да се махне от Мездра. Аз вече бях пораснала. Бех изкарала школата за хореографство. Връщайки се в Мездра, на мене работа не ми се даде. Баща ми отпътува и дойде в Карлово. А вие кога дойдохте? С него или? Ние в последствие дойдохме. Баща ми дойде 54-та година, а аз дойдох 57-ма година. Той каза, че няма да се върне повече в Мездра и остава в Карлово. Не искаше да му остави там. Аз бех положил основите на танцовия състав, трябваше да напусна всичко и там ми остана част от сърцето, там ми остана част от младостта.
Извинявайте, че там ми остана първата любов, първите мечти. Дойдох тука. Как премина живота ви тук? След като дойдох тука, нямаше квартири и отидох да живея в Дъбене. Цялото ни семейство. Там намерихме квартира в село Дъбене. Там отидох да живея. За мене беше много трудно. От една страна, от приятели, от близки, да бъдеш отделен и да дойдеш на съвсем чуждо и непознато място. Живота ми беше приливи и отливи. По-късно намерихме квартира в Карлово, а през това време в Дъбене, Бог да го прости, доктор Скоклев, направихме самодейност в Дъбене и се явихме в Карлово на фестивал, където взехме първо место. След идването ми в Карлово, тук бех посрещната. Кой ви подаде ръка? Как тръгна живота в Карлово? Колко годишна бяхте? 21-22 карах. Тук ръка ми подаде, аз отидох да работя. Не ми даваха работа никъде. Аз исках да работя по професията си. Тогава самодейността много се ценеше, но във всяко предприятие имаше колектив и за всекъде си имаше ръководители. Аз не исках на никой да отнемам хляба. Така или иначе се съгласих и понеже консервната фабрика беше временно предприятие, отидох да работя там. При една среща с първата ми директорка, която е покойница, Пена Тумбалиева, имахме не пререкание, а спор. Искаха да примахнат, да съкратят някои хора. Аз не се стърпях и възразих. Лесно е да махнеш човек, лесно е да му отнемеш хляба. Обаче, който работи в производството, вижда колко е тежко. Тогава предприятието не беше модернизирано и всичко се вършише на ръка. След като и възразих на нея, тя ме поогледа и след 2-3 дена ме извиха при нея. Всички ми казваха, тя ще те изгони. Тя не обича да се възразяват. Седнахме, покани ме да седнем и започнахме да говорим. По думите и начина, по който постъпи с мен, аз разбрах, че тя е истински комунист, човек и може да ти подаде ръка. Тя ми подаде ръка. Тя ме въведе в трудовия ми живот, тя ме въведе и в обществения живот на Карлово. С нея до последния й дъх останахме приятелки. А как създаде семейство? Ами, запознах се с съпруга ми. Той беше преди всичко кавалер. Свирише на китара, пееше. Работеше като кинооператор. Останал сирак на 13 години. Трябвало и да работи и да учи. Започнахме дружба с него. Той ми спечели доверието. Като цяла година бехме приятели, без да посегне с пръст на мен. Това ми спечели доверието и симпатиите към него. След 3 години отидохме в Баня, там подписахме и създадохме семейство. Какви деца и внуци имате? Щастлива съм, че доживях. Имам 2 сина, с които е малко шаблонен лав,
да кажа, че са гордея, но наистина децата ми са добри. Имам един внук и две внучки, доживях да имам и правнук. Виждам, че сте силен човек и сте преодолели много трудности в живота. Какви качества трябва да притежава дадена личност, за да може да успее? Преди всичко трябва да мисли с главата си, да не пада духом, да бъде волеви човек и в най-тежките моменти, когато е готов да падне, да се изправи и да продължи напред. Това го пожелавате на всеки българин, а на управлението на града, на държавата, какво бихте казали? Да се осъзнаят, да спрат, да се карат помежду си, да спрат да се делят на партии и да почнат да ръководят държавата и да работят за благото на хората. Защото ние, българите, хората, които живееме в България, от нас зависят те да бъдат горе.